И здравейте хора, аз съм Дениса и отколкото че не записах, но началото на игрането на през с зомби, реших, но да го да инсталирам играта и тук да я инсталирам, заради да я погаря. Добре, но това го знам, но сега трябва да слагам слънчогледи, защото, но те изобщо ни дават слънце. Да. Пък слънцето много ще ни потребва. Окей, и слагаме и това. И друго слънчогледче. Да. Обучението е лесно. Не знам кой може да загуби. Нормална музика. Тоест не е нормална, пък такава музика. Добре, сега ще сложа тия слънчогледи, заради да ми дават повече плачки. Но сега ми стига и на стела. И добре. Сега. И слагам мина хора, защото тя, но когато зомбито ще се попадане на нея, той зомбито отива на горния свят. Окей. Сега. О, зомби с кофа. Но, ако имате нещо, което може да експлодира, или просто имате голяма линия от растения, тогава е на проблема. Сега. И така. Не знам дали ще го изяде. Натя ще дайте. О! Така ни показват пътя. И сега събирам тия слънца. И сега пак тия зомбитата скълна си. И сега, ако искате повече от тази път, но още Плants vs. Zombies, 5 лайкове, нов епизод по Plants vs. Zombies. И това се адски малко. Окей. Извинете ми, че намалих звука. Окей. Не знам какво стана, типо той да не е видял някаква голяма вълна зомбита. И затова се е оплашил. И аз. Тъмност. Пум. Пум. Да, но сега зомбито идва. Ние трябва да защитаваме пирамидата. Кладецата на слънца. Знам те. Ако спойлея. Но
Просто... Сто ме заметя, че съм спалил. Ето да. Да. И 5 са много малко. Лайкове. Аз спявам абоната. Един абонат както свой приятел. Затова. Мъчице. Къде? Те сложих. Мъчице. Къде го сложих? Окей. Да. Добре, сега... Как да ми дойде дъното? О! За... Тио моя. Оле, мисля, че те да сложа мина в гащите ти. Бе. Мани. Батолета. И... Сега ще видя дали ще дойде, но... Оле. Дай мога да снимам по-тъфа 2. По тъсна лаптопа си. И мината така излезнала. Някой... Имаш ли някой? Семки има ли? Да, семки има ли? Бип. Хора, напишете ми в коментите. Аз съм обичам, когато пишат хората в коментите. И... Хора, ако, например, имате... Типа, не сте доволни от... Типа, контентът ми или нещо... Сложите... Да не сложите лайка пък. После... Не после пък. Просто ми напишете. Да. И хора. Напишете ми. Тъсно. Напишете ми. Типо... Не знам какво. Ако искате ми напишете. Тъсно. Ако искате пишете, не ви казвам например да ми пишете, но... Просто... Но има малко коментари. Само от един човек. Това е този... Сънел. Който си има и тук канал. Няма минигейм. Яко. Просто няма минигейм. И... Оле, не отиде. Където исках. Слънца. И точно слагам слънчогледи и тука. Този орех. Как си могат да вълчите тъсно. Вижте само. Тя, но тъсно слънчогледите си мажат. Тълче ни слънце. А пък този колко само стеля. Той само стеля. Оле. Ако успеят, но поне да има суплайс. И... Защо? Аз съм от
цялото си внимание да го отделите. И се значи тин и олеле тъя. И тук и другия ти път там вземеш слънцата. Където са на слънца. Кичко. Просто... Яш ми защо тия къгли неща. И заради това зомби да ме по-бързо. Ето. И тук. И тук. И точно. Тук, но да има някакво такова стене. Окей, силно. Оле, бубум. Така и... Защо за ми такова нати? И дой го убих. Диаманти. Диамант. Вече никой няма да ме не представях, защото има Боня. Бонян орех. О, много растение! Готино! Просто готино! И отколкото клипаме се тая 12 минути. И затова хора, довиждане. Не забравяйте за лайковете и за коментите, ако искате да слагате лайкове. Ако искате да слагате лайкове. И така, повторям. Ако искате типа да сложите лайк, добре. Щата 5 лайка, нов клип, Plants vs Zombies. И ако искате ми се абонирайте и 100 пъти ме казах и хора. Сега да ви кажа, че за съжаление на този тип хора, нали се спомняте в първия епизод, с които са го гледали, имаше два типа, но един от тях е в Германия. И за съжаление не мога да снимат с него. Да, и се от тук на... Тук стоя. Но, добре. И хора. Сега мога да снимам TF2 на лаптопа си. Ако поне не се появи още един абонат, ако са два, тогава веднага ще снимам 3 клипа на ден. Затова довиждане довиждане, хора. Пък повторям. И не забравяйте лайк.